Как можем да използваме офлайн карта, за да проследим маршрута, по който се движим и да сме сигурни, че няма да се загубим и ще се върнем обратно на мястото, на което сме тръгнали. Сега ще ви покажа как да запишем маршрут, как да го следваме после наобратно. Трябва ни Orux Maps, което може да намерите в Play Store, с предварително заредена офлайн карта на BG Mountains. Това ще ви покажа в един друг клип, как точно се зарежда карта в Orux Maps и как се използва. Сега, това, което направим, ще пуснем първо да ни открие къде се намираме като локация и след това ще пуснем просто да запишем трак. И тръгваме да ходим сега. Ще се разходим малко. Така из планината. Тракът ще се запише и след това ще се опитаме да ходим по него наобратно. В планината често може да попаднете на кръстопът от различни пътеки или черни пътища и понякога може да забравите или да изгубите ориентация и няма да разберете дали ще трябва да хванете по този път, по този път или въобще на къде трябва да се ходи. Именно за това винаги препоръчвам да се пуска запис на трак, за да можете след това да се ориентирате на къде да вървите, за да се върнете обратно при автомобила, при лагера или там, откъдето сте тръгнали. Винаги пускам трак, когато тръгвам на някъде в планината. Независимо дали следвам пътека, маркировка, черен път, каквото и да било, аз съм сигурен, че това ще ме върне обратно, ако се случи така, че изгубя маркировката или пътеката. Сега примерно ще продължим надясно. Мисля, че е достатъчно. Записахме. Сега ще погледна колко ни е дълъг трака, как изглежда. Ето можете да видите откъде тръгнахме и се движим по този път. Сега в момента мога да спра вече записа и да си го запазя като трак. След което ще намерим същия трак, за да се върнем обратно по него. Сега, за да заредим трака, който сме си запазили, отиваме тук, даваме на Manage Tracks и последния, или както сме го именували, можем да го заредим. Даваме му Yes, ако искаме да започне запис, или No, ако искаме само да го следваме. В случая само ще го следвам. По този начин тракът се зарежда и сега е достатъчно само да се върнем по него. Пускаме си да ни следи GPS-а, да знаем къде се намираме. Ето ни в момента къде се намираме и знаем къде ни е отправната точка, където трябва да се върнем. Давайте да видим сега дали ще се върнем обратно по този маршрут. В момента стигнах до кръстопътя в началото. Ето вижте как изглежда той на картата. Ако нямах записа, нямаше да се ориентирам в коя посока да тръгна. В случая трябва да тръгна наляво, за да стигна до крайната точка на моето пътуване. Така, с помощта на записа, който направихме на пътуването, успях да се върна обратно от моята начална точка и в случая до моя автомобил. Ако не го бях направил този запис, но се движа няколко километра в гората, е твърде вероятно после да хвана в някаква друга посока, ако нямам маркирана пътека и да се объркам. По този начин знам, че ще стигна.